Пламък с ново лице. Нова интерактивна онлайн версия на вестника. Скъпи читатели, радостни сме да ви представим Пламък с ново лице. Слушайте аудио и гледайте видео избрани статии от вестник Пламък. Нашият разказвач ще превърне историите да оживеят. Включете радио Пламък и докато си готвите или вършите нещо друго вкъщи, се пренесете в света на удоволствията и релакса. Инструкции за ползване. Първо, посетете www.bulgarianflame.com. Второ, натиснете върху синият бутон „Изтегли новият брой тук“. Трето, за да слушате или гледате определени статии, върху страниците на вестника потърсете иконите за аудио и видео и натиснете върху тях. Четвърто, за да увеличите размера на текста, натиснете с левия бутон на мишката върху съответната страница. Пето, за да придвижите страницата от вестника нагоре или надолу, натиснете и задръжте левия бутон на мишката и започнете да движите страницата. Приятни минути с новата онлайн версия на вестник Пламък. Зимна новогодишна Катманду и Коста Смит Маркет